Вие сте с предпоследното издание на забавно-развлекателната програма. Моята любима детска градина, което се излучва се под канал 1, 2, 3 и 4 на регионалната ефирна телевизия. Днешното предаване е под формата на състезание под наслов "Стани първолак". За участие в него се записаха 36 деца от детската градина до финалния тур, който се излъчваше на живо. Днес от заниманията на подготвителната група достигнаха 9 участници. Днес те ще защитят правото си да станат първолаци през месец септември. Време е да започваме, да посрещнем с аплодисменти нашите достойни финалисти. Станете правички. Това са те, нашите деца. Първи в игрите, първи в белите. Заедно сме 4 години с тях в зимен зной и летен пек. Много ги обичаме,
любими ги наричаме. Мили дечица, разбрахте, че днешното тържество ще мине под формата на състезание. И за това вие сте разделени на два отбора. Отбор самолети и отбор ракети. За всеки отбор сме приготвили въпроси от различните образователни направления. Когато зададем въпросите, вдигате ръчичка и отговаряте. Ако не можете да отговорите, имате право на 3 жокера. Първо, искаш помощ от екипа от вашия отбор. Ако и той не може да ви помогне, търсите помощ от другия отбор. Ако и той не може, тогава последния жокер – помощ от публиката. Нали разбрахте? И на състезание, като на състезание, за нашето състезание сме избрали жури в лицето на вашите родители, а арбитър на нашето жури ще бъде госпожа Мендева, всички я познавате, директор на детската градина. И така предлагам нашето състезание да започне с песен. Мили дечица, изпяхте много хубава песен за буквите. Хайде сега да видим и дали нещо знаете за тях. Въпрос към първи отбор. Към отбор самолети. От колко букви се състои българската азбука? Нурче. 30. Хайде с много думички, де. Българската азбука се състои от 30. Към отбор ракети внимавайте. Колко са гласните звукъци в българската азбука? На брой колко са? Колко са? 6. Кои са те? Чакай. Ставай. А е буква свята. Да. Даросолските братя. В моята стая, дето уча и играя. Ой, обич най-голямо към татко и към мама. Училище от тук блика извора наука. Елхичка. Елхичка. Светъл час. Подаръци за нас. И къде да отидем в лета и нови снежни зими. Втори въпрос към отбор самолети. Замени първият звук в думата чук. Кой е първият звук? Ето госпожа Йорданова обърна, има наредени буквички и думичка, да. Нурчичи. Браво! Заменяме го с други съгласни звуци. И каква дума може да получим?
Мук. Добре. Друга думичка. Жанче. Лук. Браво. Друга думичка. Тук. Друга думичка. Падна ми той. Кажи. Норче. Ето виж, отбор не ти подсказва, защото ще ви отнема точка после. Ние ще загиваме да ми кажа. Ще загубите. Само на нашия отбор. Ще казвате на другия отбор. Сега към отбор на Кети. Внимавайте. Подредили сме дума с 4 звука. Кой е първият звук? Аче? Първият звук. Тук на думичката 4-звучната. Коя е тя? Я прочети. Това бе, Аче. Не е на компютъра. Той на компютъра е това. Тук няма компютър. Казвай. Роза. Кой е първият звук? Р. Така. Хайде сега да го заменим с друг съгласен звук. Ма само бузали обичате. Иванче. Лоза. Християн. Коза. О, много сте бързи. Обамно, да вдигаме ръце. Добре, казах. Браво. Нататък и искам малко тихичко, защото наистина ще отнемаме точки. Третия въпрос. Към отбор самолет. Назови противоположната дума на думата радостен. Тъжен. Нали вдигаме ръчичка? Тъжен. На думата висок. Висок. На думата дебел. Слаб. Браво. На думата бърз. Лек. Бавен. Малко Отбор. Ръкете замени или кажи противоположната дума на топло. Студено. Види пойде. На работи баче. Голям. Голям. Малък. Бял. Отбор ракети отговарят и всички заедно. А казахме, че Има жури. Няма да ще санкционира журито. Към отбор самолети. Когато застанат буквичките в троен ред една до друга, какво образува? Сръчка. Ще ви отнема наистина точки и журито да го има. Внимавайте. Когато застанат сричките една до друга, какво образува? А сега към отбор самолети искам да съставите изречение. Нещо искаш? Пусни ръчичката долу, не съм поставила въпроса. В която да има думичката мама. Мама ме изпрати на училище в новата си Дигай ръка. Ама не вдигна ръка и казва бързо. Но че кажи. Аз обичам много мама. Браво! А жене? Мама е много добра. Браво, наистина! И още едно изречение, не, много изречения може да направите с думичката ученик. Ученик. Наесен ще стана ученик. Браво, наистина! Нурчи. Аз съм ученик. О, добре, а не ви. Аз съм наесен ученик. Добре, ученичка си, добре. Така. Айде сега от нашия отбор с думичките състави изречение с думичката родина. Който дига? Кажи Ивонка дигна първо. Моята родина е България. Християн. Аз обичам моята родина. Кажи. Моята родина има много земи, много реки. Да. Стани. С родина думичката. Родина. Аз обичам моята родина. Браво. Айде сега с думичката чанта. Мама ми купи нова чанта. Добре. Мама отваря нова чанта. Добре. Кажи. Отваря нова чанта. Отварям новата си чанта. Още едно. Мама ми купи нова чанта. Добре. Айде сега. Победител ще има ли? Какво ще каже журито?
Как се представи? Как се представиха по български. И значи заслужават награди. Вие заслужавате награди, но аз имам една забележка. Не трябва да подсказвате на противниковия отбор. Вие губите точка, така? Губите точката и ще загубите наградите. Тихо, сега госпожа Андреева ще каже. Каква е първата награда? Първата награда е тетрадка по писане, защото ви наистина наесен сте ученици и за това ще ги оставим тук заедно. След това ще си ги получите. Ще има и други награди. Тук ще нареждаме награди. Не пипайте. Защото са много. Обаче казах ви, че няма да подсказвате и вдигате ръчичка. Сега продължаваме нататък. Искам да разкаже отбор самолет за тази геометрична фигурка. Коя е тя и какво знае за нея? Петър. Това е геометричната фигура квадрат. Тя има 4 ъгли, 4 върха и 4 страни. Какви са 4 страни? Да. Браво. И следващата геометрична фигурка е... Кръг. Анелика, какво ще разкажеш за нея? Кръга няма игли. Да? Игли. Ще обърка се. Така? Има ли страни? Не, няма и страни. Няма и върхове. Добре. И това е... Това е кръг. Да, една крива линия. Браво. Сега въпрос към отбор ракети. Кой ще разкаже за тази геометрична? Айде стане. Какво е първо? Коя е тази геометрична? Триъгълник. Така. Какво има триъгълник? 3 страни. Така още. Върхове. Колко? 3. И? Колко е дълго? 3. И 3. И за това се наричат? Триъгълник. Така. Сега кой ще разкаже за тази геометрична фигура? Кажи. Тази геометрична фигура е правоъгълник. Така, какво има той? Колко са страните? Айде, кажи първо. Страни. 4 страни, 2 къси и 2 дълги, 4 върха, 4 ъгли. И 4 ъгли. Точно така. Браво. Сега. Отбор самолети. Внимавайте, искам да разкажете какво знаете за цифрата на числото 2. Анелика, какво знаеш? Числото 2. Ето, там сме наредили числовата редица на магнитната дъска. Аз имам приятели 1 и 3. Така. Те са моите съседи. Браво. Още нещо знаеш ли за 2? Добре, айди, казвай го по-бързичко, ако знаеш. Ако не от отбора, някой да й помогне. Айде, помогни. Тя каза с нея съседите. Каза кои са и съседите, но можем ли сравни с съседите двойката? Можеш ли научи? Айде да чуем. Аз съм по-голяма от 1. Така и от кого пък си по-малко? От 3. Добре, браво. Другото число, което искам да разкажете за него, това е цифричката 5. Кажи, Терешко. Числото 5. Аз съм числото 5. Съседи са
Аз съм повече от 4, но съм Аз съм повече от 4 с 1, но съм по-малко с 1 от 6. Браво! Браво! Внимавайте сега с другия отбор. Разкажи за числото 3. Аз стигнах първи. Аз стигнах. Добре, айде разказвай. 3. Какво ще разкажем? 3 е по-голямо от 2. Така, с колко? Но е по-малко от 4. С колко? С 1. Да. На кое място се набира в числовата редица 3? Трето място. На трето място. Браво! Другото число, което ще разкажем, това е числото 7. Аче? 7. Числото 7 е по-голямо от 6. Пък е по-малко с 1 От от 8. 8. С 1 от 8. Добре. И къде се намира то? На 7 място. На 7 място в числовата редица. Добре. Хайде сега, погледнете към магнитната дъска. Има знаци и щом ги видиш ти, бързо за тях нещичко ми кажи и ги назови. Пепи, първия знак кой е? Минус. Какво правим с него? Действие изваждане. Така, действие и изваждане. Третия знак кой е? На магнитната дъска. Третия знак кой е? Рамо. Не си с отбор. Айде сега няма да има точка за ваш. Кой е третия знак? Да, ето е доста. Равно. Равно. Какво означава той? Изваждане. С равно. Фета чупнови. Правиме равенство. Правим равенство. Браво. И до равното има още един знак. Това е повече. Добре, какво правим с него? Отбелязваме, че сравняваме. Така, браво. Така, кой е втория знак на дъската? Кой е този знак? Кажи, Ивонче, айде. Втория плюс. Какво действие извършваме с знака плюс? Кое е действие? Кое е действие? Помогни, Кристияна. Кажи. Слагаме и Да, слагаме. Слагаме. Действие събиране. Прибавяме, слагаме. Точно така. Не се притеснявайте. Този знак кой е? Знакът за по-голямо. И извършваме кое действие. Какво правим с него? сравняваме. Какво сравняваме? Кое е по-малко или по-голямо? По-голямо числата сравняваме. Колко са пръстите на двете ни ръце? 5. На едната. И още 5 на друг. 10, браво! Втората задачка. В една градина цъфнали 2 бели и 1 жълто лале. Колко са лалетата в градинката? 3. Вдигни ръка, Нурче. 2 бели, извинявай, и цъфнало още 1 жълто. Колко са станали? 3 са лалетата. Добре. На една роза кацнали 5 пеперутки. Духнал вятър и едната отлетяла. Колко пеперутки са останали на розичката? Колко? Пешко. 5 са били. 4. Едната отлетяла. Айде, добре, получи помощ от отбора. Да. Айде сега. Отбор ракети. Дано този път да извикаме едно рабе. Айде, внимавай. Първата задача. 5 балона ги надували 5 момчета. Давай ми дебър. Но може и да са спукани. 10. Колко общо са момчетата и балоните? 10. Избърза. Чакай за другата задача. Внимавайте. 4 тумбести пътока са решили да се хмуркат в потока, но още 2
дошли при тях, колко станаха сега? 6! И ти казах само аз. Добре, айде още една и Санчо. Сега Санчо. На една вълшебна полянка кацнали 6 златни пчели. От тук на вятър и една мигом подлетяла. Колко са останали? 5! Браво! Айде! Ура, ура, ура! А, така. О, заспахте! По-силно не я силно! А, така. И хайде сега да си изпеем вашата любима песничка за числата. Внимавай, касофона. Голямата чест да ви предоставя тетрадки по математика, защото се представите като добри математици, но искам да сте малко по-дисциплинирани. За двата отбора по една тетрадка по математика, защото и двата отбора отговаряха вярно. Сега да видим следващия. Значи, деца, много добре се представите. Хайде, още маничко остана, да продължим нататък. Отбор самолети. Искам да ви попитам, какво е необходимо на едно цветенце, за да расте? Какво е необходимо, Анелике? Вода, въздух, слънце, ръст. Така, ръст и земя, браво! Вода. Вода, казахме. Айде, отбор ракети. Изброявам няколко животни. Искам да ми кажете кои са домашни. Овца, крава, глиган, сърна, елен. Кои от тях са домашни? Кучето! Аз не съм казала кучето. Кои са домашни? Овца, крава, кон. Ама аз ги изброих. Овца, крава, сърна, елен и глиган. Какви са? Диви. Диви, точно така. Какво можеш да ни кажеш за есента? Така? Кристиян. Събират ябълки. Браво. И на есен ви какво ще бъдете? Ученици, разбира се. Браво. И още една картина. Погледнете и ми кажете какво можете да разкажете за нея. Кой сезон е това? Лято. Ама, Нурчичка, Нурчи. Нурчи, разкажи. Това е лято. Така. Какво можеш да кажеш? И по картината и нещо да ни кажеш за лято. Че децата се пързалят в басейна. Така. Какво правят още? И че големите се правят пясък. Играят и в пясъка, ходят на море, ходи се през лятото.
На почивка. Добре. Айде сега. Към отбора, Кети. Гледай. Не си видяла още какво съм сложила. Какво? Кой сезон е нарисувал художника на картината? Коледа! Коледа? Добре, още Коледа през кой сезон се празнува? Коледа през кой сезон се празнува? Коледа е празник. Зима! През зимата. Знаеш ли нещо да разкажеш за зимата? Можеш? Да, е друг. Децата какво правят? Спускат се с ски, правят снежни човеци, Така. бият се с снежни топки и всички животни спускат и напред. Точно така. А как са облечени децата през зимата, ядеш ли? С топло. Какво то? Шапка, яки, Да. анто, Шал. шал и шапка. На ръцете какво е? Ръкавици. Ръкавички, точно така, защото сезона зима е какъв студен. Айде сега погледнете. Айде, Кристина. Това е сезона. Какво можем да разкажем за него? Щаркелите идват, птичките, децата пускат хвърчила, събират кукичета, лаленца, той гъбките растат от дървеца. От пролетния дъжд гъбките започват да растат. Дърветата какво правят? Имат листа. Разлистват се и това какво е розовото? Цвят, почват да цвят. Така, всичко каза Аче, се събужда и гъбките растат от пролетния дъжд. Приказка за пролета на поляни с цветя, летели долу на три светлички, пепелюди, красиви и дълдички. Летеме на Бог изведнъж заляги, проливен дъжд. Свете бяло скриници, дъжд навън вали. Чук, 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 молим те, пусни ни тук. Пускам бялата при мен, друг не искам в този ден. Вън от тук няма място аз за друг. Даже с мокрите крила, заедно ще сме в беда. Под дъжда ще стоим, няма да се разделим. Цвете мило. Цвете мило, скриници, дъжд навън вали. Чук, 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 моля те, пусни ни тук. Пускам само червената при мен, и тя свят червен. Ла, вие стойте на дъжда. Даже с мокрите крила, заедно ще сме в беда. Под дъжда ще стоим, няма да се разделим. Молим ти се от сърце, скрили в твоето цвече. Дъжд навън вали, цвете жълто, скрили ти. Пускам само жълтата при мен, друг не искам в този ден. Отлети, друг подслон си намери. Даже с мокрите крила, заедно ще сме в беда. Под дъжда ще стоим, няма да се разделим. Нашите пъна за ръчички. Обиколи ги. Идва кралство. Така, Пращам топлите лъчи на сестричките добри, да летят на света, да даряват красота. Че с приятели добри, свършили са нашите дни. Колко месеца има годината?
Ня ги научи. 12. Добре, по съвсем кратката процедура 12. Наистина са толкова. И аз внимавайте отбор ракети. Колко дни има седмицата? 7. Ние знаем много интересна песничка за 7. Хайде да изпеем Станчо. За дните на седмица. За дните на седмица. Айде. Как да се дадем? Идея вика. Пей нормално идея вика. Идва крава без голем глас, а се звърта чрез умък за твоишки глас. Идва крава без голем глас, а се звърта чрез умък за твоишки глас. На Коледа. Да, да, и какво получават послушните деца? На Коледа. Втория предмет, който ви показвам, искам да ми разкажете с какво свързвате. Великден. Какъв празник е Великден? Сецата се чукаме. Да, какво правите? Освен яйца на Великден, какво друго си приготвяме? Ние ги поедисваме, да. Чукаме се. Но освен яйца още нещо правим точно на Великден. Така, разбира се, не те чука май. Другия отбор много говори и не чука какво правим още. И козунаци. Кой ще ми отговори? Кой е този предмет и кога го ползва? Пижо и пента. Пижо и пента, точно така. Кой празник ние празнуваме с Пижо и пента? На баба Марта. Баба Марта. Кога е баба Марта? На 1 март. До кога носим мартениците? Докато видим штъркели. Точно така, докато видим щъркели. А тук има Лазарка и цветница. Какви празници са Лазарка и цветница? Празници на момичетата. На момичетата. Или още пролетни празници. Добре. Въпрос към отбор за уреки. Коя е нашата родина? Това е нашата родина. Коя е? България. България, разбира се. Коя е нашата столица? Бързо ракети. София. Кое е нашето родно място? Добре, а не Вики? Червена, разбира се. Браво. Кои са отличителните белези на нашата държава? Герба. Друго.
я наричаме? Територия. Така. Слушайте другия. Колко към отбора на самолети? Колко са лъвовете в нашия герб? Петър. 3 са лъвовете. А колко са цветовете на нашето знаме? 3. Кои са? Бяло, зелено, червено. Внимавайте, дали ще сбърка Алечка. Чудни са тези 3 цвята. Първия с мирен дари, втория с сухна цветя, третия с чудни зори. Браво. Високи сини планини, реки, златни равнини, небето небно топлина, това е моята родина. Небето небно топлина, това е моята родина. Колко бях щастлива, когато милваше мечти, сърцето ти мечти и огън и много обещи събра. И искам като те да мога да бъда силна и добра. Сичето си да мисля не е строга, понякога гърчува не кориш, да ме задържа никога, когато ти стежиш. Когато пък очите се смеят, а тях има толкова живот, държата ме си пеят. За тебе аз мъжлика съм готов. Макар от години да отстигам, винаги ще бъдете в нашите сърца. За всеки от нас ще предавате сърцето ви и вашата доброта. Зато и сте най-добрите лели. Зато и сте най-богати на света. Искаме да кажем не план за раздяла нещо с шанс. Кой говори? Едно чудно лято птички излиза тази година от полите на вашата градина. През грижната слънчево радост мине и нашето лято за път ще се спре. Училището наше ще отвори врати, техни учител по наша добра. Ако по пътят ценности има в тях, по-интересен става няма. Сега ще клетка в крилата ни потъмнят. Весело всички ни вика и събира всички нас. С Богом ти градино мила. Ще постъпвам първи клас и макар че няма тук пака дойда дори, ние ще помним нашата група и госпожите добри. Дом незабравими ми здрав. Дето детството не мине и не съм се виждал пак, зад съм детска градина.
Довиждане детска градина, настъпи най-тъжния час. Раздяла след това ще замина в училище истинско аз. Довиждане детска градина, с добро си припомня и за нас. Като на кораб седнали на чина, потегляме с радост и дъга. А дните ни безгрижни в детската градина оставаме на малките деца. Мили деца, предаваме ви нашето знаме. Пазете го. Пазете го. Що свят? Пазете го. Защото се свят. Давай го, Наля. Айде, мълчи, отиди към... Предаваме ви моливко, нашия добър приятел. Научете с него буквите и числата. И чули, и приказвам красиви, които ни направиха щастливи. На земето с него, тя добре ни беше, вътре ни знак. Дай време но летеше, и като си играхме с кучета и куци. Хей, напачаме, и буквите числата. За секунда само. Уважаеми родители, скъпи гости, вие бяхте свидетели, че вашите деца отговаряха вярно, точно и много бързо на зададените въпроси в състезанието Стани първолак и мислим, че те наистина са достойни първолаци. За награди и връчване на дипломите за завършено образование, макар и предучилищно, давам думата на госпожа Менгева, директора на детската градина. Уважаеми гости, скъпи родители, дойде време да се разделим с нашите бъдещи първокласници. Изминаха 4 години, в които децата растяха в детската градина, опознаваха добро и лошо, станаха големи, силни, много умни,
много ученолюбиви. Това обаче нямаше да е възможно без помощта на техните учители, госпожа Андреева и госпожа Юрданова. Моля за вашите мили дечица, току-що се сбогувахте с Моливко. Моливко остава в детската градина, а вие продължавате напред. Хубаво е в детската градина, но само след 3 месеца вие ще бъдете вече първокласници. Ще прекрачите училищния праг и ще попаднете в тайнствената страна на училищните знания. Пътят за тази страна обаче се оказва, че не е лесен, той е труден. Познанието се пази от двама мъдреци – Знам и Мога. Те са бъдещите след Моливко, те са следващите хора, които ще ви водят в пътя към знанието. Те живеят в една висока планина. Склоновете на тази планина са стръмни, трудни. Там трябва да се изкачвате бавно и търпеливо. Успяват тези, които не се страхуват от трудностите. Аз знам, че вие не се страхувате от трудностите, нали? Всеки ден по 10 склонове се прави само една крачка. Но тя все повече и повече ще ви доближи до този връх на знанието. Не се страхувайте, ако сгрешите, защото мъдреците обичат и помагат на този, който осъзнае грешките си. Но по-важното е вие да знаете на къде сте тръгнали. Ще имате по пътя си ваши водачи. Пожелавам ви в училището, в което отидете, нашето основно училище, да пренесете слънцето в косите и очите си, вярата, че можете повече, самочувствието, че ще успеете, признанието на вашите бъдещи учители, подкрепата на вашите близки, на вашите родители. Уважаеми родители, от този момент ви очакват чанти, тетрадки, учебници, моливи, химикали, училищни звънци и естествено първата учителка на вашите деца. Няма да е по-лесно, напротив, по-скоро ще е много отговорно. Но аз знам, че вие имате отлично подготвени деца за постъпване в първи клас. Трябва само търпение, подкрепа и изключително много голяма обич към вашите деца. Те вярват в вас, те се надяват в вас, защото във вашите очи те виждат вашата опора и подкрепа. Мили дечица, дойде момента, в който ще получите удостоверението за завършена подготвителна група. Знаете, че за да няма сърдити, ние ги даваме, вие вече познавате буквичката от азбуката, и ние ги даваме по азбучен ред. Майче първи трябва да е Ачко. Да, надявам ли книжка? Хайде след малко. Добре. Заповядай. Честито. И Пума. Диплома е, Да, диплома. Супер! След това е Анелийка. Заповядай. Честито. Да видим къде се е скрила Даниелка. Заповядай. Честито. Благодаря. И едно лъчезарно момиче, дошло по-късно от другите. Заповядай, Жани. Честито. И една прекрасна, слънчева госпожица. Заповядай, Ивонче. Честито. Ох, тук има едно момче, което беше знаменосец. Гърче, заповядай. И един Петю, който и той дойде малко по-късничко, но това не му пречи. Честито, Петю. Благодаря. И един Всезнайко. Кой ли е този Всезнайко? Аз, Станчо. Познавате ли го? Кой е Всезнайко? Станчо, разбира се. Заповядай. Честито. И
едно също много усмихнато, много лъчезарно момиче, на което очите просто светят. Заповядай, Християнка, честито. Дечица, и освен удостоверението, аз искам да ви подаря по една книжка. Знаете, че в детската градина ние се учим да бъдем добри. Учим се да обичаме мама, татко, баба, дядо, хората около нас. Учим се да обичаме нашите приятели. Учим се да помагаме на хората в беда. Но всичко това нямаше да е възможно без знанието на една книжка, която е позната на всеки човек. Това е Библията. Ще ви подаря по една детска Библия с прекрасни илюстрации. Тя ще ви... Сега няма да може да я четете, но след като завършите първи клас, вече ще може да я прочетете спокойно. Хубавото на тази книжка, че освен на български, тя е написана и на английски. След като научите английски, ще може да четете и на този език. Заповядай. Кажете на госпожата, ние какви сме по вяра? Какви сме? Християни! За това там са учите на християнщина. Заповядайте, Петя. Заповядай, но... Заедно живеем в България. Малко тежи, нали? Ами то да ти кажа, доброто и знанието винаги е така. Заповядай. Заповядай. Заповядай, Ачко. Заповядай, все знае. Деца, тежи, защото там е заложено доброто, там е заложена обичта, ние на това се учим. Пожелавам ви да бъдете отлични ученици, пожелавам ви да бъдете и много добри деца и да израснете прекрасни хора. На добър час, дечица. Дечица, само след няколко месеца наистина училищното звънче ще ви призове в училището, а вие като работните пчелички събирайте знание, пълнете малките главички с ум и разум, усвоявайте науката, защото вие сте нашето бъдеще. Мили родители, ние, учителите, заедно се притесняваме с вас, защото това не са вече вашите малки деца, а това са вашите бъдещи първокласници, които отиват на училище. Като родители вие всички се познавате децата, но аз искам да ви кажа, вярвайте, много им помагайте, но понякога ги оставайте да бъдат самостоятелни, защото те са нашето бъдеще на утрешния ден. На добър час, мили дечица, по пътя на знанието. Честито на всички! Честито! Да. Чакай да... Честито, Иванче! Благодаря. Честито, ръкъде! Честито, честито, успех! Да не молитко, приятелю чудесен, за теб сега е тази наша песен, за твоите книжки чудни и приказно красиви, които ни направиха щастливи.